Обичам моцарелните хлебчета на Доминос. Преди си изкушавах често, но откакто започнаха да забравят доматения сос, спрях да поръчвам като цяло. По тази причина реших да се науча да ги правя сам. Както виждате сами, мисля, че съм свършил много добра работа. Защо са толкова страхотни? Мек, пухкав хляб, разкошен вкус на чесън и голямо количество кашкавал. Нека ги направим. Първо взимаме купа и в нея слагаме 640 грама обикновено брашно, 18 грама сол, 8 грама инстантна мая, една чайна лъжичка сладък червен пипер и половин чайна лъжичка гранулиран чесън на прах. Разбъркваме всичко заедно и добавяме половината от 450 грама вода с тайна температура. След като по-голямата част от брашното е овлажнена, започваме да стриваме парченцата тесто между пръстите си, така че да не останат напълно сухи части. Добавяме останалата част от водата, изтъргваме страните на купата с карта за тесто и инкорпорираме всички останали сухи парченца в грубо тесто. На този етап не изглежда особено добре, но след като го покрием с капак или фолио и го оставим 20 минути, брашното ще се хидрира напълно. 20 минути по-късно водата е абсорбирана добре и може да започнем да месим тестото. Тъй като това е тесто с по-висока хидратация, то ще бъде лепкаво. Поръсваме работната си повърхност с брашно и добавяме колкото е необходимо, за да замесим тестото така, че да не залепва много по пръстите или плота, но и все пак не прекалявайте. Колкото повече брашно добавим, толкова по-стегнато ще бъде хлебчето и ще загубим цялата пухкавост. Готови сте, когато тестото започне да изглежда сравнително гладко. Накрая преместваме тестото върху част от работната си повърхност без брашно. Обхващаме го с ръце и го издърпваме няколко пъти, за да оформим топка. Връщаме го в купата отново, го покриваме и оставяме да втаса на стайна температура, докато удвои обема си. Сега е моментът да подготвим кашкавалите и сирената. За пълнежа ще използваме моцарела, която ще нарежем на тънко и след това на купчета. Похапването, разбира се, е позволено, а и виждам, че моето куче определено одобрява. Размерът на купчетата ни позволява по-добре да контролираме времето, което ще отнеме на сирената да се разтопят във фурната. Ако те са твърде малки, сирената ще се разтопят и ще изтечат от хлебчето. Следващата ни стъпка е настъргването на кашкавал. Всяко полутвърдо сирене ще свърши работа, но чедър, Монтерей Джак, Грюер или всяка комбинация от тях биха били идеални. След като тестото се е отвоило по обем, внимателно го слагаме на работната повърхност и с помощта на стъргалка го разделяме на 4 приблизително еднакви парчета. Те ще бъдат лепкави, но сега са много по-лесни за работа от преди. Взимаме първото парче и го разтегляме малко. Започвайки от единия край, сгъваме краищата навътре и навиваме на руло, избутвайки средата с палци. Последното завъртане трябва да остави процепа на тестото от долната страна. Отново обхващаме с ръце и издърпваме топката тесто, за да създадем напрежение на повърхността на тестото. Спляскваме всяка топка, за да е по-лесно за разточване по-късно. Покриваме тестото и го оставяме да почине за 20-30 минути. Това е времето да загреем фурната до 220 градуса с вентилатор за предпочитане с камък или стомана за печене. Поставяме топката с тесто в семолина, което ще помогне при разточването, но също така ще допринесе приятна хрупкавост към крайното хлебче. Поръсваме семолина върху работната си повърхност и чрез натискаме оформяме тестото до форма на диск. Притискаме тестото с едната ръка и дърпаме с другата, като завъртаме след всяко издърпване. Като алтернатива може да вдигнем тестото в ръцете си и да оставим гравитацията да свърши цялата работа, или ако не сте достатъчно уверени, просто използвайте точилка, но поръсете допълнително семолина. След като сме доволни от формата, слагаме обилно количество моцарела върху едната половина на тестото и затваряме с другата. Внимателно го прехвърляме върху лопатка за хляб, постлана с хартия за печене и с остър нож правим разрези всеки 2 см и оставяме малко разстояние между парчетата. Покриваме обилно с настъргания кашкавал, той ще се разтопи и съедини парчетата заедно, позволявайки по-лесно разкъсване, когато е готов.
Печем 15-20 минути до златисто кафяво. Изчакваме няколко минути, така че кашкавала да има време да стегне малко, след което може да го унищожите с любимия си сос. Да ви е вкусно!